тези възможности, чакръчиите, остеопатите, хиропрактиката, къде точно попада концепцията Сириакс? Каква е фундаменталната разлика между традиционното чакръчиство, комедиалната хиропрактика? Фундаменталната разлика, ние започнахме с нея от самото начало, това е диагностиката. Значи, ако не успеем да направим да създадем една правилна хипотеза за кой е причинителя на проблема, тогава и ние минаваме към сферата на чакръкчиите и бонсетерите. В никакъв случай нищо лошо към тези хора. Щом има хора, които им си доверяват, няма никакъв проблем. Тоест това, което може да кажем е, че просто да се изпукваме сами или да ни изпуква някой без да има преглед. Профилактика. Може би първо може да бъде опасно. Абсолютно. Представи си, че ти сам знаеш, че рано или късно на твоята кушетка, на моите вече се лягали хора с метастази в гръбначния стълб. Ние трябва да разпознаем симптомите на това нещо. Тоест, няма 1000 начина да те заболи кръста. Има няколко основни начини за да те заболи кръста. И ти, когато в клиничната картина, която е обичайна, видиш неща, които не пасват на нея, тогава вече трябва да започне мисленето, защо това не пасва на тази клинична картина. И ето момента за ядромагнитния резонанс. Ако чуеш в историята на пациента, че е прекарал човека или оцелял след онкозаболяване, също трябва да те насочи. Аз съм имал няколко такива пациенти, при които болката в кръста не пасваше на обичайната болка. И ако сме типичния терапевт, който взима пациента от вратата и го мята на кушетката и го изпуква, сме готови. Гледай целият епизод в YouTube канала ми, линка може да откриеш в биото. Не забравяй да се абонираш и да ме последваш, защото идва епизод 2, който ще бъде още по-интересен.